Той сме. Здравей, Краси! Размерите ще ги изпратим. Едното, което иска клиента, за C-Commercial става на въпрос, е перфорация. Тук 4 см от долу да бъде до края на перфорацията на долната и по 2 см от двете страни. Това е единия вид на кутията, от широката страна е перфорацията. Втория вид да бъде от късата. Пак същата перфорация, по на 2 см, по на 4 от дъното. И за двете е важно да е с дисплея с хедър. Тук е скъсано, но той клиент си го е скъсал. Това е на кам мостра, затова е толкова капала. Не се смее. Не са нашите хубави мостри. Така, това е от едната страна как ще изглежда и същото да бъде, ако се отваря от тази страна, да има перфорация. Молбата е, че са по-спешнички, ако може за утре Марианчето да изреже по 2 мостри от вид, за да ги прата на клиента с тяхната кола и да останат доволни. Мерси, Краси.